Смяната на счетоводител не е толкова сложно нещо и съществува мит, че аз, ако съм фирма и реша да си сменям счетоводителя, ще имам куп главоболия и просто няма да знам какво ме очаква. Сега е най-удобното време в края на годината, когато може да помислите по този въпрос и да вземете решение за промяна, за по-добро развитие на вашия бизнес с помощта на едно експертно и надежно счетоводство. През изминалата седмица имах 2 случая, които собственици на бизнес дойдоха при мен, проведохме разговори, консултации напълно безплатно, за да им обясня какво могат да очакват от нас, счетоводна къща SLZ, и как най-лесно и безпроблемно може да се извърши тази промяна от едно счетоводно обслужване в друго, без те да се ангажират и без да имат какъвто и да е стрес и мисли, които да ги притесняват. Причината за смяната при единият клиент, вече не е клиент, е заради това, че не му отговарят на въпросите, не му вдигат телефоните, нямат време колегите и в крайна сметка той не се ползва достатъчно добре от всичката информация, която един счетоводител може да му даде и да му помогне да се разтовари и да му спести пари. При другият клиент въпросът беше с това, че допуска много грешки. Счетоводителя 4-5 пъти прави едно и също нещо, не му се извинява и той плаща за това глоби, плаща лихви за закъснения, които не са по негова вина. Заповядайте на безплатен разговор, консултация. Да, това е мит, че смяната на счетоводителя ще ви коства много главоболие, ще ви коства време и неизвестност. Ние ще се погрижим за всичко.